Повечето котки обичат да драскат вертикално, разтягайки телата си, докато го правят. Това им е приятно, поради което драскат диваните. Тази дръскалка за котки е изработена от филц, което я прави издръжлива, устойчива на надраскване и без власинки. За разлика от хартиените дръскалки, тя не се линее, изглежда добре, където и да я залепите, не оставя лепкави следи, не се линее и не изисква почистване. Опитайте сега, просто я залепете на вратата си. Едновременно е естетически приятна и пести място. Всеки собственик на котка знае, че котките обичат да драскат вертикално, въпреки че филцовият материал е мек и може да остави дръскотини, той не се линее и залепва здраво за врати и стени. Този стикер без остатъци се предлага в разнообразие от красиви дизайни и не оставя следи. След като го премахнах, нуждите на котката ми от драскане бяха задоволени и тя най-накрая спря да дъвче дивана ми.